Лидерите на страните членки на НАТО се срещат във Вашингтон, където ще отбележат 75-та годишнина от създаването на Организацията за сигурност, освен 32-те държави членки. В срещата участват и представители на Австралия, Япония, Нова Зеландия и Южна Корея, които бяха поканени от президента на Съединените американски щати Джо Байден. С подробностите за началото на срещата на върха, нашият пратеник Антоанета Николова. Тони, здравей! Здравейте! След края на студената война, много европейски лидери смятаха, че мисията на НАТО е изчерпана. Но след руската инвазия в Украина, нещата драстично се промениха, като през последната година Северно-Атлантическия алианс се разшири с две нови държави членки, традиционно неутралните Швеция и Финландия. Вашингтон осъмва с драконови мерки за сигурност. Барикади са изградени около ключовите места, като Белия дом и Конгресния център, където ще се съберат 36 правителствени лидери и държавни ръководители, които са тук още от вчера. България се представлява от служебния премиер Димитър Главчев, който каса на военното летище. Старта на тържествата за 75 годишнината на най-дълготрайния съюз започнаха още вчера. Символично първата топка подаде на бейсболен матч генералния секретар на НАТО Йенс Столтенберг. А иначе лидерите ще си говорят днес и утре за новите предизвикателства и как Съюза да се подготви по-добре, за да се справи и да осигури сигурност на държавите членки, като в основата на разговорите ще бъде също така и Украина. Отделните държави ще се договорят и за поемането от страна на НАТО на координацията на разпределяне на военните помощи, което всяка една от държавите дава по-отделно. Щаб-квартирата на това, което все още се уточнява как да бъде наречено, дали да бъде мисия, дали да бъде координационен център, ще бъде в Германия. Ще се ръководи от тризвезден генерал и 700 човека ще се занимават с разпределението на военните помощи. Организацията може да се похвали, че дори в такива трудни времена, все пак успява много бързо да отреагира и да се подготви с сили за бързо реагиране. 500 000 човека са готови много бързо да отреагират в случай на необходимост, като Русия продължава да е една от основните заплахи пред Алианса. Благодаря ти, Тони, за това включване. Ние започнахме разговора, докато слушаме нашия специален пратеник Антоанета Николова. Гледам капитан първи ранг от запаса Васил Данов от Атлантическия съвет на България. Коректна съм, нали? Коректна, това е много да важно, между другото. Да. Особено когато говорим за полковници, много е важно много да сме... Много полковници, които се оказаха под полковници. Да. При него не е така. Да. Благодаря. Да. И професор Румен Кънчев, разбираш, е бивш заместник министър на отбраната. Радвам се да ви видя, господа. Как сте? Благодаря. Сега, всички гледаме с внимание към срещата на върха в Вашингтон, на НАТО. Преди това обаче искам да направя връзка с предишния ни разговор, тази трагедия, която наблюдаваме в Киев с детската болница. Голяма трагедия. Наистина, ден на траур. Зеленски се заканва за ответни действия. Москва отрича... Както винаги. Да. Причината била ПВО ракета на Украина. Очаквате ли и какви конкретни реакции обаче от тази среща на върха на НАТО? Или, както каза професор Станчев, ще чуем, както винаги, че ще бъде осъден този акт на агресия, нищо повече. Професоре. Аз не съм чул какво каза професор Станчев, но... Цитирах ви в общи линии, ако е цитат е този, аз не съм съгласен с тази теза. Аз очаквам доста сериозни неща. Като, от например? Срещата, значи, фокуса на срещата и нейното мото е Украина и трансатлантическата сигурност. Тоест, Украина се вписва чрез това изречение в центъра на трансатлантическата сигурност. Това, което става в Украина, е всъщност важен стратегически сегмент от сигурността на Европа и на трансатлантическата общност. Така че основният въпрос, който ще се дискутира на тази среща в Вашингтон, е за позицията ни по Украина. Има различни аспекти във връзки с изборите в САЩ. Имаме и различни гледни точки по този въпрос. Да кажем, червени линии са поставени за членството на Украина в НАТО от САЩ и от Германия, както знаете.
Има държави, които пък настояват за бързо членство. Как се взема това решение? Извинявайте, да припомним само. В НАТО винаги се взема чрез широка дискусия, в която се канят накрая и експерти. И опитвам се да разбера колко ще натежи спълно единодушно трябва да е. Както за Шенген. Както в Европейския съюз. Така че това е основният въпрос. Втория въпрос е сигурността на партньорите, на съюзниците от НАТО. И в тази връзка какви ангажименти всеки от съюзниците трябва да приеме, да поеме. И третия въпрос е много важен също. Той е свързан с икономиката на Европейския съюз и връзка с повишаването мощността на европейската икономика да произвежда оръжие, оръжени системи, муниции и така нататък. Тъй като, както знаем, НАТО вярваше след края на студената война, че започва вечния мир, както има един израз на Кант, но такъв вече мир не започна, такава е природата на международната сцена и имаме война. А НАТО не се готвеше за война и затова не произвеждаме оръжия, не произвеждаме танкове, не произвеждаме стратегическа авиация и така нататък. Сега всичко това за следващите години, не повече от три, трябва да се възстанови. Рестарт. Капитан да. Данов. Да добавя само това. Да. Аз слушах професор Станчев и съм съгласен с него, че без да бъде притисната на бойното поле с военни средства, Руската федерация, режимът на Путин няма така доброволно да сложат оръжие и да кажат, айде да живеем дружно като котаракът Леополд. Вчерашните и онзиденшните бомбардировки, умишлени по граждански цели и умишлено по детската болница в центъра на Киев, която се оказа най-голямата детска болница в Европа, е умишлена провокация от страна на руската военщина и на режима в Кремъл, а не е случайно попаднала украинска ракета. Няма как случайно да попадне украинска ракета по собствени граждански обекти, защото това е изключено. Искам да се възползвам от експертизата ви да ми обясните, понеже професор Станчев каза, че е абсолютно нерелевантен защитния аргумент на Русия за ПВО ракетата. Защо? Да. Обяснете го защото по професионален. И от военна и от техническа гледна точка няма как при кога лети ПВО? ПВО не лети, а стреля. Така да кажем, стреля. Ракетите Извинявай. Стрелят тогава, когато има въздушни цели. Крилати или други ракети, самолети, бомбардировачи, изтребители. Със сигурност е имало мишена, която е летяла, била е насочена към, към болницата. Не, това са лъжи, това са глупости. Да не губим времето на хората. Направени са експертизи от натовски и от украински експерти, военни и технически. Оказва се, че това, което е заснето от видеозаписите, вижда се силуета на ракетата, разбира се, тя лети много бързо, пада обема на взрива. ПВО ракетата се активира, когато има... Когато има обект и тя стреля обект, нагоре, нали така? Не се това забива в детска болница, нали разбирате? Руснаците стрелят с С-300-400 зенитни ракети, като ги насочат срещу граждански обекти. Но това е при специално планиране и там пак личи по пораженията, по силуета на ракетата, по крилата и по опашната й част. Видяно е вече и е ясно, че това е ракета ХИКС-101, която изстреля... Тя се знае точно разбира се. Това е. Когато се види ракетата, нейния курс, тя примерно се забива по 37 градуса ъгъл. Обратния орбитата и траекторията и връща там, откъдето е изстреляна. Тези изследвания на американски, натовски и украински учени и военни експерти казват, самолет Ту-95 над Каспийско море е изстрелял тази ракета целенасочено, умишлено, в съвсем спокойна обстановка, за да удари точно детската болница. Защо удря детската болница? Освен нея са изстреляни вчера 44 крилати балистични и други ракети и бяха мислят, че 64 или 90 планиращи бомби. Това са тези умни бомби, в кавички наричани, с тегло около 250 кг, които разбиват бронирани и всякакви други съоръжения на главно на войските, окупани на бойното поле. И те ги принуждават да отстъпват, защото при 250 кг тротилов заряд почти нищо не оцелява. Добавете само, ще ви помоля по въпроса ми към професор Кънчев за очакванията ви, вашите от срещата на върха на НАТО. Какви конкретни решения да бъдат взети? Професор Кънчев не се съгласи изцяло с професор Станчев за това, че ще има само реакция по осъждане. Напротив, очакват се ключови решения. Да. Аз също смятам, че се очакват и трябва да очакваме ключови решения, но искам да кажа, че разбирам професор Станчев, който изразява болката на украинския народ след вече трета година военни действия. Трета, да. Днеска е 866-тият или 865-тият ден от войната. Има жертви от двете страни и не се вижда края.
все пак има една леко оптимистична нотка, че при положение, че тази война продължава 10-та година, а тя е 10-та година, а не е втора или трета, защото първата фаза на войната започна през февруари и март 2014-та и вече се навършват 2 години. Според изследвания на стратегически институти, основно войните продължават от 10 до 12 години големите тоест, войни. Тоест какво казвате? Към финала сме? Ами някъде сме пред финалната фаза. Недалеч от финала, защото ако срещата на високо равнище на НАТО вземе тези решения, които ние очакваме, да. А ние очакваме Западът, западноевропейските държави и Съединените щати да дадат още повече оръжие, за да може Украйна да принуди агресора да пристъпи към бойни действия, за да го разбие на бойното поле. Как ще принуди Украйна агресора на бойното поле в Украйна или ответните действия на Зеленски сега след тази атака по детската болница ще бъдат мишени в Русия. Значи, отдавна президента Зеленски така пледира за повече модерно въоръжение и за противовъздушна отбрана и вече това започва да се изпълнява от Америка главно, както и от европейските съюзници. И тук аз съм склонен да се присъединя към казаното от капитан първи ранг от запаса Данов, че такъв противник като Русия няма да се предаде. Те ще се предадат. Те могат да бъдат победени на бойното поле и едва тогава ще мине през главата мисълта, че трябва да седнат на масата на преговорите. Този проблем обаче не е толкова въпрос как да бъде победена Русия, тъй като това е втората световна ядрена сила и втората повоенна мощ държава в света. Така че ние очакваме много от срещата в НАТО да ни каже пътя, стратегията, по която трябва да следваме. Още повече, че Русия непрекъснато дрънка ядрено оръжие, както вече казах на няколко пъти, на други места. Те в момента провеждат фактически бойни учения с целият си комплекс от стратегически и нестратегически ядрени оръжия, при което тренировката на екипажите, на разчетите е как да сменят конвенционалните с бойните глави, да кажем, на Искандер и как да действа стратегическата авиация и атомния подводен флот на Русия. Защо е необходимо това? Защо е необходимо да говорят за ядрената си триада? В края на този месец ще бъде проведено голямо учение с участието на трите компонента на стратегическата ядрена триада. Стратегическа авиация, атомни подводници и стратегически ядрени сили, сухоземни с стратегически ядрени сили. Тоест, тук може да имаме две оценки. Или Русия наистина е решила да атакува цели с най-напред с оперативно-тактическо ядрено оръжие, или просто това е пропаганден ход да сплаши НАТО. Тя разбра, че сплашване на НАТО не може да има. Страните от НАТО, и особено САЩ, многократно превъзхождат във военна мощ Русия. Го знае всеки военен специалист. И най-вече онези ядрени специалисти, военни, които са около Путин. Ако някой спре Путин да използва ядрено, това ще бъдат те. Те знаят какво се случи с Русия при един такъв подход. Така че това е, което трябва да знаем. На финала сме на нашия разговор. Okay. Професор, нямаме време повече. И студентите има прекъсват, така че няма страшно. Довършете, че ми стана неудобно така, как се реагирах. Добре. Забравих мисълта. Аз ще ви напомня обаче един въпрос на финала. Искам, защото наистина не ни остана време. България, позицията на България на тази среща. Айде да връщам жеста, давам ви думата на вас и после капитан Данов. Ние сега не знаем кой трябваше да отиде да води делегацията. Второ, не знаем мандата на делегацията. Щяха да ходят двамата. Да, мандата какъв е? Ще ставаме ли посредник, няма ли да ставаме посредник? Просто нашата делегация и нивото ни на участие, според мен, отразява много точно това, което се случва на политическа сцена в България и в парламента. Това мога да кажа. Капитан Данов. Двуглавие на делегацията от трима души делегация, две различни или четири различни мнения. Разбира се, да би трябвало да използваме така народната дума, да си опичаме акъла и да си налягаме парцалите по-добре, отколкото да се пъхаме за посредник. Никой няма да ни признае. Все едно на нашите спорове с братята от
Република Северна Македония, да дойде, кажем, Буркина Фасо или някаква бедна африканска държавичка и да каже, я сега ние да ви разкажем за какво става дума и да бъдем посредник. Абсурдно е. В този смисъл Орбан, унгарски премиер, всъщност влиза ли в ролята на посредник или е абсолютно може да налогичен случай? Опитва се, опитва се и той като, извинете, само две думи. След като няма мандат от Европейския съюз и НАТО, от кого има мандат? Нали? Разбирате от кого? От собственото си правителство. Професор Кънчев? Ами не, той няма мандат нито за посещението си в Москва, нито за посещението си в Пекин. Така че мандат означава да му разпишат точките, по които има право да говори, както и какво има право да обсъжда. Извън мандата той не може да каже една дума, ако наистина е голям политик. Така че неговото посещение в Пекин, особено пък сега. Но добре е, че сега ще разкаже на срещата в НАТО. Кое... Той е писмо изпратил до... Аз мисля, че и тази среща, както Европейския съюз намери начин да отпусне средства на Украйна за водене на войната, извън ветото на Орбан, сега и нашите натовски държави да помислят как да ограничат щетите, които нанасят подобни посредници, като Виктор Орбан. Имаме нашите специални пратеници на място във Вашингтон и ще проследим тази среща на върха на НАТО. Така че, уважаеми зрители, гледайте новините на Нова и на Нова Нюс. Благодаря ви, господа, за този разговор. За мен беше удоволствие. Ще ви очаквам отново. Професор Румен Кънчев, бивш заместник министър на отбраната и капитан първи ранг от запаса Васил Данов, част от Атлантическия съвет на България. Реклама и новини.